Чувствате около инцидента с Цвети. Предполагам вече така сте направили голяма равносметка. Как си обяснявате това, че тя направи опит за самоубийство в деня, в който ансамбъла се минаваше на европейско първенство? Ами знаете ли, много връщахме лентата назад. Пак ви казвам, при мен ситуацията беше малко по-различна, защото аз освен, че непрекъснато като някаква филмова лента връщах всичко от моментите, в които започнаха едни съвсем безобидни истории с болка в корема и така нататък. След това изтощение, изморение, страх, страх, който тя абсолютно не свързваше с гимнастиката, защото я питахме. Аз я питах и не я питала страх ли те от състезание. Не просто ме е страх, не е от състезанието, просто изпитвам страх. Само, че искам да ви кажа, да, излишно е да ви казвам, че никой не е спал. Или ако сме спали някакви часове там. Защото в цялото това нещо, което аз трябваше да връщам лентата, разберете, че аз имах една много жестока задача. Тези момичета трябваше да продължат да съществуват. Изключително много ми беше ангажирано вниманието, колкото и жестоко да ви прозвучи това. Ми беше ангажирано с момичетата и с сина. Връщам лентата назад. Може би оправдавам и най-жестоките ваши колеги, които не се посвениха да изсипат тази чудовищна неправда върху нас, върху децата, защото ние трябва да устоим децата. Те са млади, те са все още не сблъскали се с този ужас в живота. Съвсем нормално е да се предизвика, сега така разсъждавам. В първия момент не. Този ужас, защото той съвпадна с нашето заминаване. Категорично съм, уважаеми журналисти, че това решение, което няма оправдание, какъвто и проблем да има, той не е свързан с художествената гимнастика, какъвто и проблем да имала нашата прекрасна Цвети в нейната главичка, не знам какво да кажа. Може би защото в този момент последните 2 дни тя е била много спокойна, откакто взе решението, че няма твърдо да пътува с нас, защото то беше искам, не искам, ще се върна, няма да се върна, няма, оставете ме, не искам. Докато ние се надявахме наистина, че до последния момент ще можем да я убедим. Дори, доколкото разбрах и там на място, ние там имахме и платена нейна стая, нали? Имахме готовност, евентуално там, ако размисли, нали, да влезе тя да играе. Говорите за проблем, като че ли знаете какъв е проблема? Говорите за проблем извън гимнастиката, като че ли знаете какво... Едва ли знам. Значи при всички случаи се оказва, че тя е имала проблем. Значи тя е имала някакъв проблем, нещо е ставало в главичката й. Нещо се е случвало в главичката й. Да, знам, че беше разстроена, плачеше, след това беше добре, менеше си настроенията. Единственото, с което сме си го обяснявали, е, че примерно тя не иска да играе повече. Ние не можем да имаме друго обяснение, освен това, че тя не иска да играе повече. Оказва се, че не е това. Кажете ми, кой спортист или ще посегне на живота си или да скочи от 6-ти етаж, ако примерно проблема е бил това, че ние си играе гимнастика, тя сама пожела да не играе. Тук са момичетата, тук сме всички, може да им задавате каквито искате въпроси на момичетата, ще ви се каже само истината, защото наистина тук са се изсипали страхотни спекулации. Моето лично мнение е, че тя има проблем, който не е свързан с гимнастиката. Какъв е проблема? Лична нейна трагедия ли е това? Нямам предвид с някой, защото тя има прекрасен приятел, който много я обича. И това, което мога да гарантирам е, че това дете е имало само любов около себе си. И то много повече, отколкото тези момичета, защото винаги сме я гледали по-специално, малко по-специално, заради това, че все пак тя много рано загуби майка си. Много любов. Да не изпадам в подробности, че ще бъде грозно. Че в петъка съм ми правила лимони, мед и ядки, защото каза, че е изтощена и изморена, да си носи вкъщи, купих билки, които казах на баба и какво да прави и така. Имало е нещо в главата и което само тя знае и един Господ знае, защото и брат и баба и да не говориме за нас, и приятелят ти,
Тя е обсипвана само с много любов. Госпожо Рава, може ли да е с въпрос? вас, момичетата? Вие наистина ли не чувствате вина нито една от вас? Госпожа Ананиева, и към нея ми е въпроса. Как можахте да изложите във вторник сутринта, че има влошено здравословно състояние? Ти лъжи. Да, съм излъгала. Тя на тръгване каза, че има влошено здравословно състояние. Защото от такива журналисти като вас, може би ще изкарате слабохарактерна, или че ни е предала, или че се отказва. Точно така, можете да кажете, че тя е Можете да предател. кажете, ето това е моето мнение. И за това просто да и го спеста. Просто това Да, казвам, това е че не се решение на чувствам Нина. добре. Ето, понеже и към мене се обръщате вие. Това е решение на Нина, което каза, че значи кой състезател, национален, световен шампион се отказва 2 дни преди състезание? На кой от нас е минало през главата, че може да изобщо да се случи такова нещо? Но естествено е, че ще искаме да си защитиме и по някакъв начин да запазиме този състезател. Как може да си помислите, че ние грозно лъжме? Да, запазихме това, че тя решава, че няма повече да играе. Тя категорично отказва да играе. И какво ние да ви кажем, 2 дни преди Цветелина Стоянова се отказва и няма да играе? Вие знаете месец и половина преди това, че тя не иска да играе. Няма такова нещо. Ами нали това След казвате? Световната купа Цветелина Стоянова обяви, че не иска повече да играе. След Световната купа в Валядолид, в Гвадалахара, извинете, тя дойде, поиска среща с мен в кабинета, заедно с нейния брат и каза: много ви се моля, разберете ме, не желая повече да играя. Аз вече го разказах, ако искате пак да го разказвам това нещо. Госпожо Рава, До наистина... този момент никога тя не беше казвала, че не иска и ще се откаже. Оплакваше се, че е изтощена, че е изморена, плакала е, и Михаела е плакала, имали са оплаквания. Значи те не са били подлагани на никакви повече натварвания от това, което е било преди 7 години. Последно от мен, Да. за което се извинявам, това не е работата. Може ли да разтълкувате фразата на живот и смърт? Тази фраза разбуни България. Да, разбуни вас. А, И не, никой не, друг. всички. Не. Имате предвид, че за да бъда абсолютно така информирана какво се прави в България, за да знам как да предпазя момичетата и изобщо ще ви кажа и нещо. Първо ще ви отговоря на въпроса. Категорично на живот и смърт, защото този отбор няма да позволи да се срине и да бъде унищожен в края на кариерата си, когато ние можем. Този отбор трябваше да бъде спасен. Този отбор, освен това, няма по-голяма помощ за Цветелина в този момент, нейните най-близки приятелки да покажат сила. Това е моето лично решение като треньор. Вие имате право да си го тълкувате както искате. Госпожо Рава, наистина много спекулации. Моля Сега ви се, искам само обяснете. да допълна, имаше много доброжелатели. Вие гледахте как играха нашите момичета. Вие сте голям наш фен, аз знам. Аз знам, че сте голям наш. Не, мой на състезател. Следите. Вие видяхте как Може ли да ви всичките... прекъсна? Вие видяхте как играха момичетата. 4 съчетания без грешка. Журналисти, уважаеми, бяха ли реални оценки? Сега ще ви кажа. Доброжелатели казваха на нашите колеги там, че има статии, в които се иска закриването на художествената гимнастика в България. И как мислите, че ще използват нашите преки конкуренти това? Ами нормално беше. Въпреки това, те получаваха своите аплодисменти от нашите конкуренти. Използват... Всичко беше един кошмар за нашите момичета. Там се казваха, пак казвам, от доброжелатели, няма значение кой, само най-ужасните неща. И аз трябваше да обяснявам на нашите колеги, че това са една шепа хора, които единствено мразят този отбор, особено мразят мен, по-малко треньора и се опитват по този начин да унищожат и художествената гимнастика, защото да, имаше въпроси, Иляна, наистина ли е това, което искат да ви закриват? Това са чужденците, това са нашите конкуренти. Ами да, момичетата играха, бяха категорично ощетени и вие го видяхте. Правила ли е Цветелина Стоянова опит за самоубийство преди вторник? Защото много спекулации, информации, вие сте длъжни да ги опровергаете. Значи Цветелина Стоянова, докато е била с нас, пред момичетата, аз съм разговаряла с момичетата, никога не е правила такъв опит за самоубийство. Значи преди вторник, кога тя е с Ина вече, трябва да кажа, защото аз бях извън залата, с Значи ние баба като си. се прибрахме след Гвадалахара, понеделник и вторник почивахме. След което сряда и четвъртък тя дойде на една тренировка,
В петък по принцип имахме една тренировка, след което дойде при мене, ревеше и каза: госпожо, не мога повече. И къде? И след това тя не беше при Тя повече не беше при нас от петъка след обяда. Тя спа при мене, сряда и четвъртък съм А спала. пък във при нея. вторник... Госпожа Ананиева, имахте ли разговор с нея в неделя вечерта? Да, има разговор. Какво ви помоли? Може ли да кажете нещо? Да, помолиме да я върнем да играе. Само че преди това получихме СМС, че няма да В 1 часа категорично СМС на психоложката на това казва: съжалявам, госпожа Янчева, отказвам се, не мога повече. И в неделя вече, доколкото знам, те са предприели. Тук ти го разкажи на това нещо, аз съжалявам така. Не, вижте сега, ние зависихме от някакви акредитации. Значи ние единия път сменяме през нощта. Има СМС на Таня Янчева, пращаме госпожа Мича, след може това би е друго. хубаво и вие все пак да разкажете, да не си мислят, че тук се случва нещо. Кога е казала, че не иска да играе и фактически тя се е обадила на вечерта. А вече била ли сменена акредитацията на... Вечерта. Значи имате на предвид, че поне 4-5 пъти и на момичетата идвам, не идвам. На 1 часа, в 1 часа тя пуска СМС на Таня Янчева: госпожо, съжалявам, отказвам се, нямам сили, не мога. И тогава вече те взимат последно решение в неделя, че трябва да се смени акредитация. Момичета на вас, Рени, Цвети, знам, че другата Цвети е много близка. Цвети Стоянова. Тя на вас нещо казвала ли? Освен това, че не иска да те види, защото вие сте много близки през всички тези години. Усещали ли сте, че може да има нещо? Петък в последния месец много се промени. Това беше напълно видимо за всички. В момента, в който усетихме, че нещата наистина отиват много на зле, като имам предвид, че тя